И сега е крива работа тук, да знаеш. Аз дори права ще си ходя, защото ме болят. Еми да, нали те предупреди. Ото и краката ми са в шипка. Иначе не мога да ходя. Аз ти бере бе, човек. Това ще се бъде върху главата ми. Усещам изпаренията. Защо треперите? Няма гледате надолу, гледате към мене само. Видях долу. Какво ми стане? Ще трепериш. Аз трепери, ми падне камък върху главата. Няма да ти падне. Къде да ти падне камък? Теодор. Аз съм под тебе. Как се движите, готини? Бе, не сте ли то? Ободи ме нещо. Ей това. Не към мене, не към мене. Да, внимавам.